Здравейте, аз съм Алрайт. Аз съм Сай Растаман. Аз съм Басуар. Аз съм Лив. И с моите приятели сме създали един канал в YouTube, наречен ГВ. Gravity Universe. Да, Gravity Universe, накратко. ГВ. Аз в този канал ще качвам на предимно WoW, CS, може от време на време GTA и някоя друга интересна игра, която ми хареса. Да, аз съм Лив и в принцип канала е включен така за да се забавлявате и аз предимно ще искам CS. CSGO. Аз Сай Растаман. В повече случаи ще играя The Forest, но от време на време ще разнообразяваме с Slender. Аз съм Басуар, аз ще сега на League of Legends и Finding of Ами, общо взето, първият клип е информативен клип, нали, кои са участниците и на какво ще снимат. Може в бъдеще да се пробваме и в Twitch, поне някой от нас. И евентуално да се добием с нови членове. И да, лайквайте нашата страница. И споделяйте. Да, и споделяйте, ако може. Да, споделяйте това. Това беше от нас. И не забравяйте да се абонирате. Да, също така. И... До нови срещи. Чао. Могълит. Не мога да спрат вниманието. Здравейте хора, аз съм Алрайт, а с мен днес са... Лив. Здравейте хора, аз ще играя CSGO и да, до нови срещи с вас. Хубаво да ги режи толкова бързо. Сай Растаман. Аз съм Георги.